Измененията на Земята и бъдещето на човечеството е книга, която ни предлага цялостен поглед върху еволюцията на човечеството, пречупен през призма, обединяваща наука, духовност и метафизика. Сара Кели представя знание, предадено чрез така наречените основатели, висш разум от 12-то измерение, който служи като пътеводител за разбирането на космическите закони и развитието на душата. Книгата започва с критичен поглед върху историята на Земята, преминавайки през древни цивилизации като Атлантида и Лемурия, за да постави основите на това, което авторът нарича голямо възнесение – преход към по-високи измерения на съществуване. В разказа се преплитат мистични, философски и научни аспекти, които разкриват как човечеството може да осъзнае своят истински потенциал и да се освободи от ограничените материални форми. Една от най-завладяващите теми е връзката между духовността и науката, как ДНК, енергийното поле на Земята и метафизичните закони влияят върху нашата еволюция. Ракели засяга въпроси като галактическия преход, влиянието на Нибиру, извънземното присъствие на Земята и ролята на съзнанието в глобалните промени. Навлиза в практически аспекти, засягайки теми като икономика, политика, религия и технологии, които ще оформят бъдещето на човечеството. Измененията на Земята и бъдещето на човечеството е покана към тези, които вярват в отвъдното, в големите космически цикли и в идеята, че човечеството се намира на ръба на значима еволюционна трансформация.